хора, аз съм Кристиан Манчев, с мене Васил Минев. и днес сме клип на GTA 5. Ще минем една мисия. Махни тази песен. Сега ще покажа какво гледам. Повечето от вас май са виждали, не знам. После ще на... Дендо. Дендо, бе! Смисъл, начни хикс. Чакай, не. Доближи. Доближа. Някъде с района на Майкъл беше, но... къде е отишъл? На Франклин, де. Чува мисълта, да. Изпарила се от пътя. Добре, ще направим. На какво ще да видим. Сега ще направим състезание. Не! Или с Джеки. Така, ние ще стигнем, ние ще продължим, когато стигнем, ще включим пак клипа. Давай. Та, хора, изневиделица намерихме това тракторче. По принцип аз съм го виждал. То по принцип тук стои. Покажи на картата къде се намира точно. Точно ето тук. Ей. Доближи малко тъй. Доближи до край. В тази част се В намира. тази уличка, къде сме ние. Та сега ще го покарам много. До фара. Зави към фара. Ето го фара. Тука. И аз го намерих. Значи, видях една жена и тя искаш да я закарам до тука. И видях тракторчето. Шалкет не го е намерил още, само да ви кажа, но ако е видял този клип, ще знае къде е. Не взимайте това колело и без това не можете, защото е счупен бейх. Вижте, то е просто танк, вижте там. Да, То е но като е... напада зъбите, вижте ги само. Да, много е яко. Тиквите, вижте. Мачка ми тикви. Взем съм виждачи. Направото и тракторче ма изкеф много, и да ви кажа, аз го показах на Кристиан. Той не знаеш къде е, но аз му добре, че му показах. Иначе нямаш да можем. Баба идва. И батето ни изчезна. Фак. Добре, сега Ека, ние ще се отбием до безостатъците. До състезанието. Ето тук ще остане. Спри тука. После ще вземем тракторчето и после ще вземем някаква бърза. За кола. Аз малко прескочих. Стево може би ще дойдем и ще го сложим. Ще го сложим в гаража му, защото той празен гаража му. Ние не сме слагали нищо в гаража на... По принцип имаш кола, ама Кристиан тъй... Спокойно, дай нагоре. Кристиан просто я изгуби без да иска... Я остави без да иска на пътя. Аз му казах в гаража, ама... Видях бати! Да, и той много обича батята, ама... Какво да се направи? Изгубихме много пари, ама какво да се направи? Готина беше колата. Нали знаеш, средният джип, това. Да. И да ви кажа... И да ви кажа... Ще направя клип с Найден. Ама Кристиан, ако ми позволи. Ще позволява. Добре. И ще направим клип на УФЦ. UFC. Да. Колко пъти да ти го казвам? Така съм свикнал. Айде.
Не, Гледайте. Гледайте състезанието. Той е направо, ама той Кристиан беше Кристиан е много добър с моторите, ама днеска Нещо забравял съм, аз отдавна официално 2 месеца не съм играл. Рой направо тъй днес стана и без това много рано. ти стана. Да, ама аз съм се оправям. Плати по-малко камерата, ама защото ми е изморително. Но защото много днес 10 часа станахме. Не е много рано, ама ли по принцип стана в... 4 на обяд. Не, аз ставам един. Ти ставаш 4. Да. Защото аз лягам в 4 или 3 или... Аре, тия къде са? Чакай, идват! Газве! Ами трябваше да спирам. Да, бе. Аде, Зад мен са. ти си на първо място, внимавай. Внимавай, бе! Днес къде си да си изгубил малко за стъг. Така. Малко остава до финиша. Ама не съм сигурен на 2 обиколки ли е, на колко е. Май на една. Май беше на една. Така спомням, че на една беше. Защото аз съм го играл това състезание. Да, май беше на една. Да, на една беше. What? Ти спусах чекпоинта! Не! Не! И газ. Много се забавих. Газе! Предпоследен станах. Точно пред финиша! Бързо! Ами, поне да не сме... Джелев. Не. Ама поне да не... О, гаците бя късмет. Пета позиция. Поне хубаво, поне не бяхме последни. Да. Цък... Хора. Сега ще идем, ще вземем едно бати и ще видите как ще го апдейтнем. О! Ама Кристиан е... Как са надъни в това. Така. Събуди го той, бе. Кой? Той е. Искаме и този зелен. Виж какъв е. Бай, майна. Айде. Нека отиваме към брега и аз съм на връщане. Сега, ние до тук ще спрем на пауза. Ще идем, ще вземем батито. И ще го апгрейтнем. Да. Ама аз ще го апгрейтвам, а той Кристиан ще ми казва какво да слагам. Имаме пари, имаме 11 000, ще ни стигнат. И няма да харчим много. Да. Ами, спираме. Така, до тук спираме на пауза. Ще се видим пак, като сме вече в сервиза.